Здравейте на YouTube, ето го втория епизод на The Dropper. Къде си в момента? Горе. И как се качи? По собите. Добре, ще чака малко, като се качим. И да, това е видеото се снима в 21 часа и 58 минути на 25.10. 2013. Да, да не забравя 2013. Какво съм го снимал миналата година, сега ще го кача и както казах? Това е 2014, брат. Да, и това ще такова. Както казах, при видеото съм заснил днеска, много работа съм свършил. И моля се, ако гледате това видео, абонирайте се. Редовен ще бъда. И нека другите профили. 3 месеца едно видео. Нямайте. Така, това само досадно качване. Тя пресежда филми, човек. Малко ли ми остава? Не знам, аз не те виждам. Виждаш ли ме? Не. Сега виждаш ли ме? Да, ама много малко. Аз не виждам отдалече, защото съм на фар. Аз съм на норма. Аз нямам човек. В момента аз снимам и съм на фар и няма никакъв лак. Така да кажеш пен дроп. Да. Пък като играя Assassin's Creed ми лагва без да снимам. Брат, не си като мене, казвам ти. Стоя. Майка ти. Абе, защо ще купя стоби, човек? Иш, маняк. Стига, бе! Стига, бе! Служи стоби, че. Няма, не съм мене. Телепортирай ма. Добре, де. Стига ма, би, бе! Окей. Така, на Казвам което? да изключа всичко, къде ми трябва, че да няма въпроси. Ето го левала. Така. Съм платала. Значи, левал Скочи. 10. Скочи. Скоч. Може да съм изпълната малко. Да. Сега какъв е левала. Да, разбрах. Май. Фак. Къде? Брат, къде съм? При мен е къде? Ой, не ме телепортирайте, бе. Значи, какво трябва да учим, обясни? Трябва да минеш през някои от влаковете. Точно между него. Чакай, тук има някакво място. Степ бай степ, той беше левал 9, нали? Магазин. Тъде. Който е? Са ти спички, а? Който е? Ой, отворих някаква зала, човек. Брат, на някакво много място съм. Къде съм аз? Трудна При съм. мене. Да, ай, сега е. Айде минавай мапа, де. Ще измисли той да не се телепортира. Да биш го казал по-рано, ако ще кажеш. Сега иди се сейфни. Аз съм се сейфнал. Не да сейва все пак. Добре, какво трябва да направя, Кое трябва да учискам? Да минеш през някои от влаковете. Кои блокове, бе? Влакове! Има влакове. И там въобще. И трябва да направя да вляза в един от тях. Да. Господин Сойки. Аха, и го направих. Аз го направих. Ти падна ли, бе? Да. Кой е прото сега? Не съм... Не зареждам към нас, защото не Да, чакам долу. доста. Чакам те долу. Ама побързай, човек. Ай, бе. Готово. Сега да намерим това е честа. Готово намерим го. Ето го.
И кой ще ги правим тези диаманти? Не знам. Защо няма бутон? Не знам. Я читни един бутон да сложим. Няма. Няма да читаме. Абе, брат, сега трябва да го скачаш, то по принцип трябва да има бутон там. Добре, де. Аз го щупи. Оп. Каче, защо го щупи, бе? Аз той видях как това нещо. Що го чупиш? Не бави видеото, моля, та. Всяко трябва да наш левел... добре. Сложи го. Така. Левел 11. О, какой ти гадност, бе. Това е левел, го знам, много е гаден. За мен се не е тъй. Добавя много. Какво? Нали го? Ама, такъв човек се чуе. Аз се подпаля го как парам бас тук. Човек много. Ама бе? Много як. Да бе, як брат. Знаеш къде е троен почти ниво е? Абе брат, не ми се чунка. Ома гъд човек. Да, хора, забележите отстрани фейловете ми. Про ли съм? Да, про съм, нали? И то про от класа, повтарям. Про от класа. Аз вече ще минавам другото ниво, аз тебе няма да чакам. Знаеш ко, накрая хора съжалявам, обаче искам да такова, обаче искам и да го мина. Искам как го мина? Обясни как го мина. Много ми кажи. Кажи ми, човек, моля те. Много ти кажи. Да, кажи ми много. Малко ще ти кажа, брат. Добре, ама и ти ми стига. А защо се запалвам и умираме? Сега вземем един на Golden Епока. Легендарка. Potion of Night Vision. Не знам защо го изпих, обаче го изпих. Айде, давай, сега може да стане по-лесно. Братки, хора, съжалявам се за чита, обаче не искате да гледам как фейла може 10-15 минути, нали? Не бихте искали да го гледам. Не, просто искам да го човек. Човек. Ядосам се, човек, ядвам се. Някакви други левел. Аз казвам път, трябва да ме миниш, ако стоиш там да. Брат, щях да го мина. Оставаше ми да падна само още едно деление. Чек не мога. Шариджана. Това е много гадно нещо. Че най-гадният левел. Един блок до водата. Това е най-гадният левел. Това е най-гадният левел. Хора, искам да попитам, до края на мапа дали ще стигнат 200 фейла? Повече. 100%. Ти на колко нива пред мен е? 2. Какво? Брат, защо ги Не ги стигнеш и 300... Нали просто ако не ги стигна? Гати, просто няма, иначе няма сам про, ако не ги стигна, нали? Anyway. Брат, защо да умреш? Защо съм при тебе? Това е на спаун поинтата да... Окей. Дай ми половин стак от ти. Значи. Аре, половин стак. И как се разделяха сега, как се сетва? Пъкни десен бутон, глупак. Да, аз ще го оправя. Значи, виж. Как се правиха, как се разделяха на две части, Anyway. Защо не горе?
Тра-ла-ла-ла-ла-ла. Не мога, качу, човек. Добре, качу го. Кой ти е? Часа светна. Kako te napravi svetno? Почна на спид. Готов, скочи го пръче. Какво те направи? Да скочи най-долното, нали? Да, по тиквите трябва да се воля. Майка му стара. Яко ли? Яко ли? Двама, добре, аз ще взема някаква лебелка. Яко е, нали брат? Ти си яко що? Какво си направил? Що съм при тебе пак, бе? Трябва че да пая жената, но не го направи. I gonna take it, I gonna take it. Какво направих сега, бе? Трябва да взема засилка. Не, 100% ще ви стигна. Ако не ви стигна, брат, съм про. Да. Добре. Ти къде си вече? Че филма. Най-после да се чувствам. Брат, ти с 25 филма, аз съм с 130. 110. 130. Имаш да ме настигаш, момче. Моя. Години съм практикувал тази задача, да фейлвам по милиони пъти. Айде. Какво да правя? Ще да кликна, защото са прибият тук и ще режи на човек. Ще режи на яко. Аз ще спомня сега. Какво трябва да направим? Какво трябва да направим? Експериментално. Не ме бива! Пак? Не, ще падна, добре спрям. Сега ще взем легендарка поне. Чао. Тук долу има фауна. Полишете на... Така е. Чек телепортираме, не мога, брат. Защото кача. Брат, намерих някакъв път. Додолу. Не, сериозно намерих някакъв път додолу. Няма телепортира, искам да стигна додолу. По този път. Калърс. Това е яко. Телепортирай, телепортирай! Ама и чуд ли се? Да видя тази тура, знаят. Вече два читна. Какво съм читнал, че ги читна, бе, задник? Сега е си ниво с Незара. Ако ниво с Незара те гони, бе. Не, човек, той маг го намрази, разбираш, не мога. Само фейвала. 130. Прям вътре в Незара. Защо умирам в Незара? Защото си да взе. Fucking shit. Телепортира се яко. Така, папе! Колко ще дори. Ти колко нива си пред мене? 2-3. Как 2-3, бе? Колко е? Какво ниво след Незара? След той дед аз съм на него. Аз съм в Незара вече, бе. Значи 2 нива. Вещи сърце съм. Сега не може да телепортирам до тебе, нали знаеш ли?
Няма вече време с Незера. Не, човек, писна ми телепортирай, ма вече не мога. Сори хора да чита, обаче аз не издържам вече, защото като разбирате, не искате да чуете как ще ритам, защото ще чуи гласа на майка ми. Да, така. Абе просто разбирате, не искате да режам аз. Абе стиля пали, бе. Опак това. Ниво е гадно. Гадно ниво е. Това е гадно ниво. Да се падна. Има много гадно. Гадно ниво е. Не, няма да е гадно, брат, изобщо ама. Кое ниво е ти всъщност? Аз колко нива прескочих, скочих много нива, бе. Сори, гадно, че хората не са ги видели. Значи, кой не ми зарежеш чем кой тя? Не, човек. Колко нива има още? Да знам. Чакай. The Lord of the World. Ще още 4 нова някъде. Няма да стигнем. Хора, може и трети епизод да отиде, защото след малко аз трябва да ставам. И това има много да го довършим. Съжалявам за читването, ако искаш да видите другите нива. Много се извинявам хора, но просто видеото ще трябва да се снима много, повтарям, много време. Много време. Просто напишете да дропа или може би знака е снимал. Да, знака снимал ли на той? Да. Да, потърсите. И имаме 13 даймонд, 16. Потърсете, нали, там. Знака, той го има целият таков. Съжалявам много. Аз вече имам това. Ако не сте гледали, ще оставя линк към канала му. Малка рекламка, ама е. Правя го заради вас само. И... Какашею. Не, човек, дали ще го... Къде съм аз, бе? Защо съм на... Стой там, стой. Да беше казал по-рано, мой човек. Да, какво да направя тук? Това е някакъв друг мап. Няма нещо такова. Какво трябва да направя? Не знам. Това е гадно! Не искам това! Защо ме телепортира, бе? Минах си спокойно мапчето и се нещи. Аз отделя знам, бе, Мандър. Ти си Мандър, бе, има някакъв път тук, бе. Аз вече спрете, па не го минах. Не сме минали нищо, бе. Има някакво място тук. Чакай, не. Тук да не оцеля вода, ако не оцеля съм гей. И честно да и кажа нямаше вода. Значи не съм. Човек! Какво става, бе? Къде сме, бе? Къде? Именно, нивото, Добре, значи. Ела е тука, ела, брат. Давай, брали, на 17 ще отидем. Не, сега сме там. Ние бе на 17-то. Не сме били. Всичко и дай нагоре. Който е? Който е? Гледай. Който е? Ами само се спускаш. Има ли някакъв начин да спра? Не. Има. Спрях. Не. Има ли някакъв начин да се излезе? Не. Ти ме вкара в това. Как да излезем? Де ми ще ти живе? Всъщност вече да. Ето где да излезем. Куче. Аз минах. Ай спрете пъти. Не, имаме още няколко нива, бе. Още 2 нива имаме. 17 лайбрали. Айде да направим, чакай, стой. Да стоим. Не найдет. Побързо, действай. Аз ляй на хаос. Да, нещо такова да Влез да лайбрали мапа, бе. Ма ние ще го играем да го пак. Скупа. Какво сте? Мъгни се да е. Как мапа тука?
Какъв е бил? Не сме играли Library, бе. Ще играем Library. Той не е Library, бе. Тук показват мапа, бе. Да, пак аз съм с Minecraft и върви там. Не умирай. Брат. Миналото беше Living Room, ме. Тъпли си. Да. Телепортирай ма пред тебе. Не, човек. Просто, брат. Сега всичко. Честно ти го казвам. Абе, че втрова ти вика ли, бе? Сега всичко е пак. Трябваше да сме на Library, бе. Много си просто, бе. Ай, пребахме мапа. Защо го играхме, както и да е. Дано сте се смели на некачественото видео нали, заради кого естествено, да. Сами може да се сетите. Господин Кратос ще ни усра всичко. Благодаря. Да. И не можахме да играем мапа заради него, нали? Разбрах се защо. Освен това, играли сме ли Library, сме го играли, нали? Ние играхме Living Room, ама Library да... Не, ние Library го играхме, бе. Вие не сте гледали видеото. Играхме го както винаги. Не, всъщност го играхме, аз тръгнах там и тебе се телепортира. Да, ама... Той не е Library, бе. Защо не го наси? Човек. Писна ме. Къде си? Телепортирай ме по тебе веднага. Къде ма телепортирай го пак? Не знам. Телепортирай ма! На Реус. Яу! Шибаняк. Те ме изостави, ти си шибаняк. Аз по-нагоре съм ти оставил релса. Майнкарт. Къде бе? Дал съм ти Майнкарт. Къде? Малко по-напреде. Малко по-напред. Ето го. Благодаря, сети се за мене. Айде да разгледам тъпия мап, който... Не, мапа беше много готина, ама този го сра. Ще те гъзе и нали осира мапа. Хареса ли си имената малко по-нататъка? Хареса ли ти Майнкарта? Втория Майнкарт? Да, хареса ми много. Нето има около 6 още. 7. Вече трябва да пеша заради тебе, Мърша. Мършко, аз ще сега по друг път. 8. Да, ряста! Така, малко ме извикаха, съжалявам. И това ще е края на видеото 162 фейла. Няколко бяха тъпи, но можехме да играем Library, обаче ще го сра и това беше мапът, но не знам с кой. Аре, чао! Съжалявам за видеото. Не искам Ама трябва или някой друг там може да се снима, аз не ги гледам толкова много вече сред. Чао! Не. Ще пита няма, бе! Тупли си, бе, брат, трябва там. Не, само не го спре, само да им кажа нещо, става ли? Да, казвай бързо, айде. Идиот. За колко време? Безкрай. Трябва да напиша ризъм. Чао! Купакай, чао. Да може да смели на филмите и на цялото видео. Чакам абонатите и лайквате. Чао. Вие сте най-добрите. Чао. Явай, не копирай Venom, бе. И аз няма копирам, Чао, вие сте най-добрите. Абонирайте се и дайте лайк за това. Чао. Ако сте ти гледате, бе, що не затваряте?